Още от деня продължаваме с министъра на младежта и спорта Красен Кралев, който влезе в студиото с едно много хубаво сако, червено, и с емблемата на... това е емблема на Олимпийските игри, нали така? Какво пада микрофона? Да, това е официалния... Имаме ли звук? Чуваме ли го министъра? Да, чуваме. Да. Продължавайте. Здравейте. Това е официалния екип, с който цялата ни делегация ще бъде представена в Рио. Току-що имах удоволствието да бъда в прием в бразилското посолство. По повод игрите. Но, да, превъзходителство посланник Фернандес даде прием, с който да изпратиме нашите олимпийци, така че всичките от нашата делегация бяхме с... Много хубави са дрехите. А жените как са облечени? Те не са с сака, предполагам, с нещо или пак сако? По друг начин има сако, да. Пак е сако? Начин, с сако. А тази риза част ли е или тази риза не е част от общия екип? В официалния екип е с тишъртка, с фанелка. С тишъртка? Да. И а панталоните какъв цвят са? Панталоните са в син, в светло син потенциал, да. Добре. Очертава се едно тежко спортно лято, особено заради Олимпиада. В крайна сметка, най-накрая, колко наши спортисти ще участват в Рио де Жанейро? Да, предполагам, че имате справка. Да. Справката е ясна. Преди около седмица приключи раздаването на последните квоти. Изпращаме 51 спортиста с 45 квоти, представители на 14 спорта. 14 спорта. Да. Съвсем близко. Това не е ли твърде малко? В Лондон имахме 47 квоти, 63 спортиста, 17 спорта. Голямата разлика идва от волейбола. Големите отсъстващи от нашето спортно семейство на игрите в Рио ще бъдат волейбола и вдигането на тежести. Да, които са по обективни причини. По обективни причини. Да, волейбол също минаха през много тежка квалификация. По принцип... Много по-трудно е на Олимпийските игри да се класираш във волейбол, отколкото да стигнеш до полуфинал там, защото европейските квоти са много малко. 5 на брой е основната част от волейболния елит е в Европа. Много трудни квалификации бяха, да. За съжаление. Значи казвате 14 спорта. Нали така? Да. Правилно ли записах? Да. 14 спорта. От тези 14 спорта къде можем да очакваме медал? Не смея да кажа златен, казвам само медал. Вижте, сега започват най-интересните въпроси се въртят около медалите, безспорно. Винаги съм казал, трябва че имаме Олимпиадата... Очаквания. Имаме очакване, да, разбира се. Спортисти са ни подготвени, всички са здрави до тук, дай Боже, така и да продължава. Най-силната ни група е в борбата, разбира се, традиционно. Там имаме най-много шансове за медали и при класиците, и при свободните. Имаме млади момчета, нали, Даниел Александров, Борислав Новачков, които могат да се представят добре заедно с опитните Елис Гури и Михаил Ганев. При жените също, всяко едно от момичетата и Тебеуси, Ниилица Янкова и Мими Христова има шансове за медали. Просто тук е много важен жребия. И да. Съдийството. Разбира се, за съжаление, там където сме най-силни, спортовете са изключително субективни. Художествената гимнастика също имаме шанс, въпреки че сега в Баку нещо малко леко се разклатихме. Гимнастика има шанс, разбира се, но там ние самите малко трябва да се дадем сметка, че цялото ни общество постъпи изключително несправедливо спрямо момичета. Те преживяха много тежка криза с инцидента с Цвети. Много хейт се сипа върху тези деца. Незаслужен. Това са много добри момичета на 21-2 години, които трябваше да се изправят срещу една стена от злостни коментари и упреци, без всичко да е било ясно за този случай. А ние не помислихме за тях. Ние като общество трябваше да ги защитим, да бъдем, да се отнесем с огромна грижа към тях, защото основният проблем при тях е, нали, психологията. Това... Психология, да. Психиката. Те са едно семейство. Нали? Когато един член от това семейство го няма, всичките страдат. И ние вместо да им помогнем да се погрижим, нали, освен за Цвети в болницата, трябваше да се погрижим и за тяхното състояние, като искаме от тях медали, като ги натоварваме с такива очаквания. Нали, аз се надявам, че те ще намерят себе си. Те тръгнаха
по един много труден път с участие в Европейското първенство, дни след инцидента, трябваше да минат тук, от там, в София, в световните купи, те трябваше да минат там, за да излезат по-силни. Ако всичко беше нормално, аз щях да бъда позитивен, че там ще се бореме за златото. В момента не може да имаме към тях очаквания. Може да се молим само да бъдат, да се съберат, да се мотивират и имат шанс за медал. Ако успеят да преодолеят тази психическа травма, мисля, че могат да се преборят за медал, но не трябва да има да ги натоварваме със свръхочакване. Да. Много силно участие очаквам от Антоанета Бонева. Тя е в прекрасна форма, демонстрира в последните месеци много силно ниво, но знаете, че в спортната стрелба там трябва да имаше много голяма доза късмет. Нали, да. Тя може да си... Кажете обаче да, в леката... Може и с злато да си тръгне, може и без медал. Да. Просто Господа, кое е с нас и е подкрил... Въпросът е да не трепне ръката. Подготвена е. Очакваме много добър резултат. Ивайло Иванов в джудото. Много добро момче. Много се старае. Имам поглед върху подготовката му. Също мисля, че може да не изнада. Канука Яка се готвят сериозно в бокса. И Станимира Петрова и Даниела Сенов имат своите шансове. Да не говорим, че Станимира е един от фаворитите в категорията си, определена и за лице на световния женски бокс. Така че, ако всичко върви нормално, би трябвало да имаме много успехи. Много оптимистично говорите. Не ми казахте за леката атлетика в отсъствието на руснаците. Това не е оптимистично. Аз не изразявам категорично становище за успех. Казвам, се пак давате оценка за едни момчета и момичета, които имат способности. Да, тези хора и другите, които споменахме. Ивет Лалова, тя отива едно представяне, стигане на финал, ще е великолепно постижение за нея. Това е лека атлетика. Рускините не са и не конкурентките в едно подобно състезание. Не. Факт е, че... Мирела Демирева също отлично представяне имаше на Европейското първенство. Надявам се също Габриела мина през много тежък период. Тая случка с Мелдония изкара от... Ама там нещата не са окей. Те са окей, всичко е перфектно, но примерно не успя да се концентрира на Европейското първенство в Амстердам. Да, ако се успокои, ако се повярва, ако намери себе си, съвсем спокойно може да спечели тя медал в рамките на възможности си. Какви ще бъдат тези игри сега, след това решение на МОК, което между другото малко хора очакваха. Доста така, решението е като на Пилат Понтийски, измисли ръцете МОК, хвърли всичко в ръцете на световните федерации, те да преценяват дали да има руснаци или да няма на игрите. Аз не мисля, това беше единственото правилно решение в случая. Да, два дни преди това становище да излезе, България даде своята официална позиция. Каква беше изразена от антидопинговия център, съгласувана и с мен и с премиера. Нали, че казахме това, което и МОК реши, че не може всички атлети да бъдат третирани по еднакъв начин в случая. Верно е, нарушенията са изключително тежки. Това е безпрецедентна намеса на държавата в един допингов скандал. Една държава да. И на правителството в един допингов скандал. Но няма как... този казус, иначе щеш да бъде третиран като изключително политическо решение Русия да бъде извадена. Да. Има спортове, където знаем, че почти никога не е имало уличени с допинг спортисти. Сега, те трябва ли да страдат заради това, че в два или три спорта има тежки злоупотреби. И мисля, че се взе правилно решение в случая, за да не се политизира повече процеса. Иначе риска да обвинят МОК в... тенденциозност към руските спортисти беше много голям. Така всяка федерация ще прецени доколко може да допусне руски атлети на Олимпийските игри. Но забележете, те условията са много тежки, нали, за тежки атлетите, които смисъл? Ще бъдат допускани. Значи всеки един, който е бил някога уличаван в употребата на допинг, няма да бъде допуснат до игрите. Всеки един, който е споменат в доклада на Макларан, да. Също няма да бъде допуснат. Всички атлети, които искат да участват, ще бъдат минали през щателна допинг проверка, трябва да бъдат подложени на международни тестове и така нататък. Има ли време за подобни неща?
Има достатъчно време. Достатъчно време има. Това нещо ще бъде извършено. Така че това е едно решение, което удовлетворява всички страни. Удовлетворява и даже и Русия. И Русия, и удовлетворява и другите нямаше, държави. В началото имаше яростно отношение от страна на Москва, но изглежда след балансираното изказване на Владимир Путин, така той омекоти до голяма степен руската позиция. Те знаят, че са виновни в случая. Дали, няма... И не може, не може. Дори да вземем факта, това са твърдения на шефа на лабораторията и на Виталий Степанов, който е треньор и съпруг на атлетката Юлия Степанова. Двама души дадаха показания по този случай, за там се разрази скандал, но доказателствата, че има положителни проби, те излизат постоянно. Спорно е вече намесата на, както те твърдят, на ФСБ и на правителството, но пак за показанията са на двама души. Няма безспорни доказателства за намесата на руското правителство и на руската държава в този допинг скандал. Въпреки, че мащабите са огромни, трудно би могло да повярваме, че те не са участвали в този процес. Но пак казвам, не може при липса на такива категорични доказателства да бъдат отстранени всичките атлети от Олимпиадата. Вие взехте много важни решения, свързани с ЦСКА и участието в новата висша ли, как ще се нарича, футболна лига? Как ще се нарича сега? РФГ? Професионална футболна лига. Да. Нещо професионална лига. Имате ли още някакви съмнения, че това решение, което взехте, не е това, никакви което съмнения трябва? Съмнения нямам. Единственото решение, което можеше да вземем, единственото решение, което защитава интересите на държавата в случая. Защото аз търпеливо очаках няколко дни, изписаха се много неща, изприказваха се много неща. За съжаление, голяма част от тях неверни. Аз дам малко фактология да внесем яснота по случая, защото ЦСКА е в процедура по несъстоятелност от октомври 2015. Тоест от този момент нататък този договор можеше да бъде прекратен. Значи ние сме били максимално толерантни. Максимално дълго време изчакахме, съобразивахме се желанието на феновете. Дадахме толеранс, защото държавата беше защитена. Парите, които на нас, те са 930 хиляди лева, които се дължат такса, смети, данък, сгради, които Министерството ги дължи на Столична община. Да. И не може да протака да чака 30 години тези задължения да се изплащат. Тези взимания бяха защитени, защото ние бяхме включени в списъка на кредиторите. През февруари месец изпълнителният директор Александър Тодоров подава жалба до Софийски градски съд, с която тази жалба е подкрепена от синдик Дора Милева, с която иска ние да бъдем изключени от списъка на кредиторите. И съда взима решение на 20 май, според мен е едно безумно решение, в което казва, след като ние не сме платили, Министерството не е платило парите на Столична община, значи то не може да бъде включено в списъка на кредиторите, не може да се ги иска от дружеството. Да, това е спорно решение. Това е изключително спорно, защото има договор, тези пари се дължат и на базата на това ние трябва това, да ги получим. Това, че вие не сте ги платили, вие може да се разберете с общината да плащате, когато вие си искате. Така не, не може да се разберете. Да, решението е много спорно, съгласен съм. От тук нататък, когато сме изключени от списъка на кредиторите, изчакваме. Имахме разговор на 20 май, научаваме за решението. На 13 юни провеждаме разговор с синдика, с госпожа Милева и с представител на оздравителите, което казахме нашето желание какво е, нашето решение е категорично. Трябва с оздравителния план, първо, ние да бъдем включени в него, второ, да се подпише споразумение между нас и между оздравителя, че тази сума ще бъде платена. Защото ние не може да допуснем, няма начин да държавата да допуснем да бъде ощетена с тези пари. Аз не мога да поема такава отговорност. Респективно, чакахме един месец, такова споразумение не беше изключено. И в момента, в който всички срокове бяха изчерпени, преминахме към прекратяване на договорите. Сега базите ще бъдат обявени, ще бъдат отдадени чрез конкурс. На кого? На ЦСКА София. Такъв е закона. Да. Провеждаме, подготвяме процедура, явяват се компании, взима се решение, нали, след известно време. Този конкурс Левски няма да се яви. 3-4 месеца. Аз допускаме да има и провокации. Нали, Левски не може да се яви. Сме готови сме да работим. Така че ние не сме, нямаме никаква... Това решение на Министерството на младежта и спорта. По отношение на базата. По отношение на базата. Единственото законово. Няма как някой
коментатори да се опитват да преписват провала на оздравителния план за прекратяване на договора. Въпросът е, че базата легитимира отбора и вие го знаете много добре. Аз съм съгласен, но ако някой толкова... Базата... Ако синдик Милева е искал толкова базата и е защитавал интересите на обявеното в несъстоятелност дружество, щеше да се бори те условия да бъдат изпълнени, държавата да бъде защитена, че този милион ще бъде получен. Няма как тази сума да чакаме да я получаваме 30 години, защото тя е изискуема от Столична община. Старото ЦСК има преди това ПФК, ЦСК, АД. Отделно, били сме... Нали, то дължи, знаете, 20 милиона, от които много голяма част също са данъци и осигуровки на държавата. Да, но Национална агенция по приходите има обезпечение за тези задължения. Така че другия е мит, че държавата е марката. Няма, не само марката, има имот, има и други неща. В НАП добре се направили също сметката. Не дайте да мислите, че държавата мислите ли, ще че ги си вземат парите обратно. Аз имам уверенията, доколкото познавам министър Горанов, ще си вземе всичко, което дължи. Кажете ми по ваше мнение обаче сега, каква ще бъде битката с марката? Кой е носител на марката и на емблемата на ЦСК? Не мога да коментирам. Марката е част от обезпечението в НАП. Има процедура, по която тя може да бъде обявена на търг. Ще има търг. Предполагам, питам че... Питам ви, защото този ден гледах един матч и те си се явиха това ЦСК София с тяхната си, с тази емблема стандартната. Не съм сигурен дали е същата емблема. Има детайли, които не мога да коментирам. А може нещо да са променили. Трябва, не съм гледал в детайли, но така или иначе емблемата подлежи да бъде... Говорим за оригиналната. Да, оригиналната емблема подлежи да бъде подложена предложена на търг. И оттам нататък вече по същия начин, както базите, който спечели. В момента, разбира се, ние правим всичко възможно, понеже има един отбор ЦСКА, който е лицензиран от Българския футболен съюз. Регистриран ЦСКА от Българския съд. Да. Разбира се. Нали, участва в професионалната лига. Ние да направим споразумение с тях, което да им позволи те да използват базата до момента на провеждане на търга. Така че феновете да са спокойни, че техният отбор ще има къде да играе. Ози ден играха. Освен това, през цялото ден играха с Удинезе, приятелски да? Мач. Там, да. Нали? Да. Кажете ми обаче, някой от футболния съюз на вас разсърдили ли се за това решение, което взехте? Имаш ли хора, които ви се обадиха? Няма как да не се да няма как да се обадиха. Всички бяха наясно с това решение. Включно, единодушно ви подкрепиха. Бяха наясно, че това е единственото законово решение за базите, което може да вземем с оглед защита на държавния интерес. А при положение, че няма споразумение, че ние сме изключени от списъка на кредиторите, няма по друг начин, който си гарантираме парите. Да, и първото условие, което ще бъде в конкурса за базите, ще бъде именно изплащане на тази дължима към Столична община сума. Така сме сигурни, че... Левски отказа ли се от заплахата да излезе от тази професионална лига? По едно време скочиха, че това не е ЦСК, викаха тези, това не е този отбор, ние ще излезем. Не съм чувал това нещо от ръководството на Левски, аз съм в добри отношения. И в един момент след това се отказах. Смятате ли, че футболния... Това е тяхно решение, не мога да го коментирам. Футболния шампионат ще премине ли на нормално психологическо ниво, без да има някакви ексесии, проблеми, както беше миналата година и така. Футболът винаги е спорт зареден с много емоции, с много заряд. Аз се надявам да се концентрираме върху качеството и те емоции да бъдат плод на качеството на футбола, а не на изкуствено нагнетяване на напрежение, както имаше риск с този случай. Представете си, ако този казус не го бяхме решили, какво ще стане на 23-ти? Сблъсък на фенове, сблъсък на хора, които са привързани към клуба, едно разделение, което абсолютно недопустимо. Не може да ставаме заложник на някакви игри. Спазваме закона, съблюдаваме и желанието на феновете, което, нали, беше много ясно през целия този процес. Или да са доволни, нали така? Нали, става просто доволни. Има закон, който трябва да се спазва. Добре. Нали, това е футбола. Все пак е един много обществено значим спорт. Масов спорт. И не може да не се съобразяваме. Това не е фалирало предприятие или подзаначок. Това са клубове с огромна история, с много огромна маса фенове, много хора. Нали, животи зависи от съдбата на любимия ми клуб. Така че не може министерството да не може преди да не се съобразява с този социален феномен. А вие кога заминавате за Рио? На трети.
Добре, успех ви пожелавам. Благодаря, успех да, но, на всички така, наши спортисти. Така, имаме нужда... Вашето положително отношение да допринесе за доброто представяне. Всички спортисти много обичат родината си, имат нужда от позитивния заряд, имат нужда от малко оптимизъм. Нека да им вдъхнем вярват. И ако се повярват, мисля, че ще успеят и дано да намерят себе си, защото напрежението, отговорността е много голяма. Голяма част от тях са много млади хора, но вярвам, че ще успех, ще следим тук от София. Ние ще, БНТ, знаете, ще предава всичко на живо и на запис, защото са късни часовете.